Ние избрахме дъщеря ни да продължи своето образование след 7-ми клас в средно училище Георги Измирлиев, защото знам, че тук преподавателите работят с голямо желание и отдаденост. И вярвам в качествената подготовка, която децата ще получат, избирайки да останат тук до 12-ти клас. Аз избирам да остана в моето училище, защото тук се чувствам много добре, намерих много приятели и с удоволствие мога да кажа, че ще остана тук и след 7-ми клас. За нашите деца избрахме средно училище Георги Измирлиев. На първо място, защото тук работят изключително добри професионалисти с индивидуален подход към напредъка и талантите на всяко едно дете. На второ място, изключително добрата материална база. И на трето място, добрата локация. Избрахме средно училище Георги Измирлиев заради добрата материална база и условията, които предлага на нашите деца, както и учителите и възпитателите, които се занимават с образованието на децата. Обичам да ходя на училище, защото смятаме, четем, пишем, имаме добри госпожи и имам много приятели. Обичам да идвам на училище, защото тук играем, четем, пишем и има добри госпожи. Обичам да идвам на училище, защото си харесвам много учителите и госпожите. Уча много нови неща, интересни за мен и си харесвам приятелите. Ще остана в това училище до 12-ти клас, защото мисля, че е най-доброто. Изберете нас, защото заедно учим. Изберете нас, защото тук заедно творим. Изберете нас, защото тук заедно мечтаем. Изберете нас, защото тук заедно сбъдваме.